Здравейте, тук съм в рибния магазин. Ще купуваме лаврак. При едни много готини хора. Дифулов, но трябва да влезе в тигана, а този не. Тия два лаврака. Най-десните. Ето ги лаврачетата. Трябва да го изберем за тигана. Чистен пресен лаврак за тигана. Колко сантиметра? 35. Прибрахме се с рибата. Ето го лаврака. Два лаврака взех. Сега преди да ги правя, трябва хубаво да ги осоля. 1 час да поседят. Така в корема хубаво. Да си вземат от солта, както се казва. И единия ще го направим по рецепта на един приятел, да живееше в Гърция, по-гръцки. Другия ще си го направим по-бургаски. Сега трябва да поседят 1 час в хладилника. Последвайте ме след малко, за да видите цялата рецепта. Забравих нещо. Когато солите риба, най-доброто солене е с морска българска сол. Много е важно да е наша си солта хубава. Последвайте ме след малко пак. Готови сме. Взе си от солта 1 час в хладилника. Сега тая, която ще е по-гръцки, ще сложим в нея риган само в търбуха, в корема. Хубаво с риган. Сол има. И подреждаме резанчета лимон. Така правят гърците. Тази по-бургаски ще сложа черен пипер. Тоест, той е меланж. Пак в коремчето малко я пиперосвам. И тази хубава подправка дивесил, девесил, някъде и казват лющян. В различните региони различно. Обилно, то ще поеме. И цялото това нещо се намазва с солио, с зехтини. Ако нямате зехтини, става и с солио. За да не залепва на тигана. Така хубаво се омазнява. Тъй като тигана ни е малък, рибките са по-голями, ще ги пече една по една. Първо гръцкия вариант. Настанявам, слагам под фолио и отива на котлона. Ще видим колко време ще отнеме. Ето вижте, остана ми малко место отстрани. Сложих една тиквичка да гриловам за гарнитура на рибката и пак покривам. Готови сме с нашите риби. Мисля, че добре се получиха, нищо, че по една ги пеках. Гърците й казват Орео лавракос. А бургазлиите и там в региона на тази й казват въй, каква разкошна работа. Благодаря ви за вниманието. Това беше от мен. Усмихвайте се повече и бъдете здрави!